Мога и аз да й дам, ама тя да ми даде биберонче. Ти не си изпапала всичко. Ти ще папаш да станеш голяма девойка. Искам бучеличка. Да, беше сладка. Обръщат ли на различни страни? Биберон. Искаш ли и бибер? Татко, помаш? Не го помаш. Така добре ли ти? На гръб стоиш или на страна? Няма да плачкаш. Няма да плачкаш. Ей, сега ще дам да папаш само. Дали се усеща? Днес колко пъти носиха? Веднъж. Към сутринта? С друга не е ли така? Няма да плачкаш. Не обичаш ли при мене да спиш? Искам. Много ми е жал, че не мога да ставам да си я гуркам. Много ми е жал. Не искаш да се набръсна така с тези хапчета. Много е готино. Красавице. Как се мочи ли? Но си хубаво. Какво стана? Да ми се дадеш нещо. Какво да е? И сега ще пробваме да ти дадем само. Много стигаш. Може. Това млечето за изписано да го изперете. Да, малко ми изпър. Ще да спратня.